Скъпи приятели, честит декември! Магия, вълшебство и празник! През този вълшебен месец аз ще проведа курс, онлайн курс Коледни вълшебства, в който ще ви науча как да сбъднем 7 желания до следващата Коледа, т.е. през 2023 година. Но по един много интересен, вълшебен и забавен начин ще работим с вашето подсъзнание, за да привлечем това, за което мечтаете. Така че ако вие вярвате във вълшебствата, ако имате желания, които искате да сбъднете, които искате да осъществите, аз ви очаквам на моя онлайн курс Коледни вълшебства. Обещавам, че ще бъде много забавно, ще бъде много интересно и наистина ще бъде пълен и изобилен с позитивна енергия, която ще ви помогне да привлечете по лесен начин онова, за което мечтаете през 2023 година. Позволете си го, защото аз вярвам, че вие заслужавате да живеете един наистина прекрасен живот, пълен с чудеса, радост, щастие и любов.